Здравейте, казвам се Благоя Андонов и съм земеделски производител. От около 7 години 8 се занимавам с земеделие. Обработвам около 1000 декара земя, повечето е под аренда, много малко имам собствена. Изцяло земята, която обработвам и културите, които обработвам, са за изхранването на фермата, която в момента изграждам и по-точно животните в фермата. Културите са фуражна царевица, царевица за силаж, пшеница, ечемик, люцерна и ливади. Трето поколение земеделец съм. От града дойдах на село да се занимавам с земя, защото си ми е вътре в кръвта. Обичам си работата. Наистина трудно и много пот трябва да се излее, да се обработват и да се отглеждат тази земя, но просто си обичам работата. Трудностите, които срещам, не са малки, поради многото разпокъсаност на земята. По малки парчета страшно трудно се окрупнява, тъй като намирането на наследниците на тази земя е страшно трудно. Друга голяма трудност е работната ръка, всеки бяга от село. Виждате колко е красиво и приятно и хубаво, но за съжаление никой не му състои тука. Се прави едно конкурентно и едно голямо хубаво земеделие, ще трябва доста финанси за него, средства, което е страшно трудно набавянето на тези средства. Голям проблем също така е и администрацията, с която се сблъскваме. Има случаи в най-голямата кампания в сезона не задължават да подготвяме всякакъв видове документи. Ние сме тогава в кампания, е страшно трудно. Следваща крачка, освен така колко съм могъл да комасирам земята и да създам едни полета, да засменям културите на тях. Така до един етап на моето развитие като фермер съм достигнал тук нататък, тъм да изградям ферма за млечни животни и цялата продукция да вкарам в нея. Оттам да помога да произвеждам сурово млеко, краве млеко. Младите хора, които смятат да се занимават с земеделие, че наистина е много трудно като цяло и физическата работа и непрекъсната ангажираност към всякакъв вид институции, но въпреки това човек, ако обича работата си, наистина ще му се получават нещата и за бъдеще ще успеят в земеделието.